Ще ви разкажа за единия случай, който е по-особен. Особеността е, че водача на автомобила, който сме установили, е полицейски служител. Може да си представите в една такава ситуация, в която са загинали негови колеги, този служител, четирима загинали негови колеги в страната, този служител да прояви такава дързост и да участва в едно такова престъпление, а именно лично той да подпомага такива мигранти да преминават през страната. Случай от тази сутрин, от 8:30 в посока София на 119 км, това е в границата на село Бенковски, е спрян бус, който е управляван от 23 годишен водач, който е бил с полицейска униформа. Установено е, че този водач е служител към специализирани полицейски сили СДВР град София. Лицето е от Перник, на 23 години, както казах, от около 3 години работи в полицията. След като е спрян буса, който е товарен автомобил и не е имало видимост навътре в него, попитан от неговите колеги полицаи какво превозва, той не е дал смислени обяснения, но се е легитимирал с служебна карта, вероятно разчитайки, че по този начин ще отклони проверката на неговият автомобил, който управлява. Установени са 31 мигранти в товарният автомобил. Всичките са на видима възраст между 20 и 30 години. Другия случай отново касае превоз на мигранти. В района на отново село Бенковски на 120 км на автомагистрала Тракия в посока град София е спрян бус Ford Transit с 25 лица в него транспортирани, афганистански граждани, мъже. Нямаме установени лица под 16 години. Шофьорът е бил разпитан извън процесуално с снети от него обяснения. В хода на проведената беседа е направил самопризнание. Разказал е подробно, че преди около 2 седмици се е запознал с 2 турски граждани, които му предложили работа да привозва при страната бежанци срещу заплащане. Той се е съгласил. Провели са среща на 1 януари тази година, разбрали са се, че вчера ще има съответното транспортиране. В района на едно бургаско село вчера са били натоварени 25 мигранти в бус, който е нает от фирма, от друго лице, не от шофьора. И вече на 120 км на автомагистрала Тракия в посока София е бил заловен. Посоката на движение на мигрантите е била Европейски съюз през Сърбия.